Здравейте, пичове, аз съм Дани и днеска ще ви покажа един сървър, в който играем няколко човека. За съжаление, сега не могат да влезнат в него да играем. Аз щях да снимам тогава, само че тогава камтазията беше... Тоест, снимах с камтазията преди и се беше бъгнала и не можех да снимам, защото ми показваше че ерор и някакви там неща, които... Нали, някакви като снимки, че не може да се влезне и да. И това е едно сървърче, в което играхме с едни мои приятели. Един от тях е Trax Gaming, който спря да снима, не знам по какви причини, и Okshock BG, който не е снимал доста време. И сега ще ви покажа... тук съм. Значи ние играхме доста време, към 3 месеца нон-стоп играхме само. Това е моята къща. Мен ме кефи, лично мен. И започнах да търся с портал към дракона, за да можем да го убием и да започнем друг сървър, защото той на мен, честно да си кажа, малко ми омръзна, но все пак си играхме. О, да, това ми е новата броня, която се енчантнах последния път. Не сме играли заедно така да се събираме, т.е. преди всяка вечер играхме, защото по простата причина, защото нямахме време. Аз тук съм набъкала едни кокошки тук. Безкрайно много. И да. И сега ще ви покажа... Тук малко си спразнах инвентара, като започнахме. Сега ще ви покажа селищата на другите на моите приятели. Да. Не знам какво друго да кажа, не знам защо не си взех лъка, като когато събирах XP си използвах всички стрели. Оба тук малко в левия ъгъл. Лев ъгъл. Да, то се води десен ъгъл. При мен се води 10 ъгъл. Не знам при вас как е, но все едно. Се изписа едно име. Няма нищо. Окей. Значи това е на Trax Gaming къщичката, която е малка, но има тайни тунели. Поне аз знам един от тях, но нататък не знам, и това му е мината. Тук Коркеоки, който е квартал Рукавица. Да, това е неговия квартал. Тук отдолу, където му направихме пранк, си стои къщата, и тук още един пранк, където му бяхме направили, не си е сложил яйца вътре, за да растат кокошки. И да, това е неговата къща на Крис, който в играта се беше кръстил Коркеоки. И да, честно ви кажа, завърнах се в сървъра преди малко, дори не бях играл. Сигурно не съм играл от месец, защото не знам. Бяхме на хотел, пуснах сървъра, всички играхме нон-стоп. Изведнъж спряхме да играем, защото влезнаха много други хора. Ето това е едно нещо, което започнах да строя и се отказах. А мостчето, дали стои табелката, където пише, че аз съм я направил. Мисля, че аз съм го направил. Ето това просто хубаво, детайлно и е за... Аз нарочно го направих тук, защото, нали, не за шега ми. Вижте сега, тук... Опа, чакай, че да не паднем. Тук може да се мине и аз направих мост на травина, което не е толкова тъпо. Направих мост на травина, точно докъдето може да се мине, но не знам. Просто така реших. После това е къщата на Okshock. Той мисля, че си го пише. Не, тук пише... и тук му бяха направили един много мощен пранк, където... той си е разширил това. Където отдолу, ето сега ще ви покажа. Има мобове и такива, защото му бях направили 10 метрова дупка отдолу. Не, тук има само кокошки, т.е. има такова за кокошки специално. Окей. И
те му бяха изкопали къщата. Това сигурно е един от най-големите пранкове в самия сървър. И това е горе-долу, т.е. А, не, има и още. Само че... Да. Само че да. Понякога говоря някакви безмислици. Това е неговата ферма. Най-хубавото нещо. Можете да прочетете сами. Чакайте да шупа това бого, че загрузява. Махай се, бе, малък. Аз докато го удара. Какво сте правили там? Май не съм осветил хубаво. Добре, бе, те ме нацепиха. Абе, какво ще им се права на те малките? Окей. Както можете да прочетете, бойна зала 247. Не знам къде не е осветено. Всичко си е осветено, може да са влезнали. И от тук това, както го наричаме, зала за голбой, където от тук излизат двама човека и са млатат с позволение, но е до дървен, само дървен и каменен меч, но повечето пъти се бием само с ръчички и който спечели, обикновено се залагат някакви неща като мечове или енчантинг книги, но аз съм залагал един път една енчантинг книга и не ми трябваше, защото имам доста хубав меч, който го апгрейднах 30 левел. Значи стоях 2 часа само да събирам левели от мината, после 1 час да съм младя с чудовища и събрах 27 левела. И после нали, събрах съвсем малко и още съвсем малко и стигнах 30 левела и си го енчантнах. Иначе бронята не е толкова хубава. Лад, къде отидох, бе? Що не е заредил? Карай. Вижте, като не е заредил, колко много кокошки имам. Да, тук мога да виждам портала ми, другата ми стаечка. Да, ще да се... Чакайте да го оправим това. Добре, значи... Какво друго може да ви покажа? Нещо друго интересно мисля, че няма. Нататък има още една къща, но тя е доста далече. И просто за какво да отивам чак до там. Това не трябваше да се вижда. Това е... не само аз имам портал. Тоест, мисля, че има 3 човека с портали. Но сигурно е гръмнал крипър, ама и без това доста от хората знаят портала на Тракс къде е. Това е част от тунелите. Но няма нищо, поне не знаете къде му е тайния чест. Вау, как залаги. Сори. Това е неговата фермичка на Тракс. Ето. Това е къщата на един мой приятел Илхан. Да, аз нямам храна и всеки момент ще умра. Да, бе, какви говоря. Всеки момент ще ми свършат бучетата. Ама няма страшно, те нали убиват до половина и така май си е направил нещо като тайн чест. Не знам. Ние с него, защото и двамата обичаме да... Не знам, да се шегуваме един с друг. Му дадох не една врата, защото той ми поиска. Той, да не мислите, че малко се е развил, той се включи по-късно от нас. Му дадох 2 врати, едната е тук, едната е тук и той си ги е сложил и двете. Окей, а това му е статуята на нищо. Мисля, че имаше табелка и пишеше някаква статуя, но седно. Сега ще се наям и това беше информативно клипче. Може следващия епизод пак да играем тук. Ние не сме играли от доста време заедно, както казах в началото. Преди играхме всеки ден, не по 2 часа на ден. Много време играхме тук и да, това ми е горе-долу базата, техните бази. И ще ви казвам чао. Ето тук
вижте какви неща има в честовете и тук не е толкова тайния чест, който аре ще ви покажа. Но после май ще го смена. Ето тук. И ето това раницата ми. Раницата ми. И да. Аз не използвам обикновено Diamond предметите, само когато ще се бием с дракона. И мисля да ги попитам дали ще искат пак да играем всеки дневно, както преди, просто защото до сега имахме супер много тестове, супер много неща и бяхме много заети. Аз лично... Тоест можеше да допускам сървъра да се включи, но не знам. После започнахме да играем една друга игра, която е Transformice. И хора, ще ви казвам чао и до следващия път. Бай-бай!